Всъщност сега минаваме към една тема, която звучи много внушително. Лъвове ядат сурово месо от ръцете на възрастен мъж. Уникалното шоу може да се види всяка сутрин в Разградския зоокът. Главни герои в него са 82-годишният бахчет Али и лъвовете Рая, Бебо и Буба. Майката Рая е над 100 кг. Бебо и Буба са само на 13 месеца, но вече тежат почти колкото възрастни лъвове. За сега са добре и над 100 кг трябва да има мъжкарчето. Тя и женската, и тя приблизително, обаче най-добре на това мъжкарчето. Възрастният мъж влиза в клетката с голи ръце. Единственото му оръжие е кутия пълна с парчета месо. Въпреки това хищниците демонстрират нетипично за вида им покорство. Слушат ме, защото съм зодия лъв, може би. Али казва, че с животните си имат доверие. Помага му обаче и това, че добре познава поведението им. Обръщам тях тогава, когато са по-успокоят. Не трябва да бъдат в нервно състояние, да могат да се успокоят и тогава да предприемеш с гръб. Изпълнителят на изправящото косите представление работи в зооката вече повече от 30 години. Наскоро авторитетен американски сайт определи него и лъвовете му като един от символите на България.